От инициативния комитет Нова Загора иска да диша, за пореден път се събраха до инсталацията за биогаз, за да изкажат възмущението си от бездействието на институциите при честото обгазяване на града с неприятна задушлива миризма, въпреки многото сигнали на зеления телефон. Тъй като регионалната инспекция не разполага с никаква апаратура за измерване на миризмите, се прави по така наречения органолептичен метод, т.е. с надушване. Така ние трима сигналоподатели и двама експерти от РИОСВ, единият експерт по шума, другия по отпадъците, обикаляхме около инсталацията за биогаз и определяхме къде има миризми и къде няма. По време на обхода в северната част на север от инсталацията и тук на изток се установиха миризми. По закон производствени миризми не трябва да се отделят извън производствената площадка, но тук се случва постоянно, в зависимост от вятъра, в зависимост от теченията, тези миризми се разнасят. И от една страна е смешно да ходиш и да обикаляш да душаш като куче. Помолихме служителите от РИОСВ да ни предоставят да прочетем констативния протокол, на което те отказаха, че не сме присъствали на цялата проверка и че не могат да ни го предоставят. Помолихме поне да видим частта, в която касае обхода, за да потвърдим или евентуално да впишем, ако имаме някакви възражения. Това смятаме, че е наше право. За съжаление и то ни беше отнето. Служителите влязаха и в късния следобед на страницата на РИОСВ излезе прессъобщение, в което е посочено, че по повод сигнали е извършена проверка, поканени са сигналоподатели, в присъствие на сигналоподателите е правен обход и не са установени миризми, което е пълна лъжа. Едва в 16:30 часа ми се обадиха и ми дадоха този входящ номер на зелен телефон 46C13. Но въобще не бях уведомена, че има проверка. Служителките пред нас го потвърдиха, по-късно прочетахме становището, че миризми е нямало. Служителките обясниха как взимат по 500 лева, как не са яли на обяд. Аз му обясних, че ние ядем в тази миризма. Сега живея в края на града, другия край на града, отвратителна миризма. По принцип и сутрин, когато идвам на работа и съм близо до биоинсталацията, слизаш и просто получаваш пристъп. Наистина е така. Кратка среща с възмутените за пореден път новозагорци проведе народният представител Петър Петров. Аз имам преки наблюдения, защото всеки път, когато идвам към Сливен и се връщам, минавам от тук. Трябва да ви кажа, че в сравнение с преди две години положението не е така. Има известно подобрение, но продължава да има емисии, които отиват в града. От РИОСВ Стара Загора официално твърдят и предскат, че в момента на проверката извън площадката на инсталацията не са установили миризми.